Не казвам, само показвам, тъй като друга държава или друг град също може да е така. Пейка, на която стоя, и кош на две крачки. Фасови, набити в проволоките на пейката, които съвсем спокойно да направиш две крачки и могат да бъдат хвърлени в коша. Ето, една, две крачици и могат да са в коша. А тук пред тази пейка колко още бакуци сме намирали, чашки от кафета, тъй като има и машина, закуски, кутии, оставени и колко още неща. Турбата там, де сме събирали. Как да я почистиш тази България? Никога няма да можем да я почистим. Тук постоянно да стоя с метлата, никога няма да успея да я почистя.